Доста хора, в днешното видео ще ви направя сетъп тур. Ако искате, се абонирайте и харесайте това видео. Това ми е първото видео в YouTube, така че да, айде да започваме. Клавиатурата ми е Apex Pro TKL Wireless. Много добра клавиатура, 2023 година. Топ, препоръчваме на всеки. Мишката ми е Logitech G Pro X Super Lite 1. Микрофона ми е Razer Viper Mini. Някаква рандъм стойка от EMAG. Монитора ми е AOPEN 144 Hz, перфектен за цената си. Тук имам два джойстика за PlayStation 5, 4 игри. Това на клавиатурата тук, където се слага. Самия PlayStation 5. Слушалките са ми Logitech G435. Много хубави слушалки, препоръчвам. Тук имам G29 със седалка на Forza. Имам ръчна скорост, ръчна спирачка. Там долу имам педали. Имам една часовница за декорация. Тук са ми кутиите. И да, това е моят сетъп. Надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се и лайкнете.